Съседство, подобие и контраст. Това са трите принципа, на които се основава паметта според Аристотел. Точно те се налагат като усещане и при изложбата Memory Traces в нова Art Space галерия в София. Авторите са от графичната група PrintNest и 30-те им творби като че разговарят от една страна помежду си, чрез сходните, подобни или напълно контрастни изображения, а от друга влизат в комуникация с зрителя с асоциациите, които предизвикват по-отделно, а и като общ организъм. Така съзнателно или не, художниците ни въвличат в процеса на запомняне, точно както го е разбирал древногръцкият учен, поет и философ преди 2000 години. Потапят ни в изкуството, което през античността съвсем буквално е памет и чиято майка на музите не случайно е мнемозина. Кои са PrintNest? 3 македонски и 2 български графични художници, идващи от ателиетата на Националната художествена академия в София: Зоран Мише, Павел Целковски, Васил Ангелов и Горан Тричковски като основатели на екипа, а от 2015 година с още един съмишленик в него – Иван Матеев. Разговорът за изложбата започва именно пред неговите ксилографски изображения на човешки фигури в неестествена поза, наречени на принципа на контраста комфортна дрямка. По някакъв начин проследяваме последните 2 години с всичките неща, които се случиха, и проследяваме нашия емоционален свят, защото това са нашите работи, общо взето. Винаги са някакви търсения, общо взето, и въпроси, които си задават авторите, и по някакъв начин излизането от комфортната ситуация или по-скоро комфортната дрямка на това да си останеш на същото място. Нали, тези въпроси, дали трябва да винаги да излизаш и да търсиш нещо ново, или да си останеш на същото място и да си остане всичко същото. Това са въпроси, просто не е нещо конкретно или някакви такива неща. И всеки от зрителите може да си отговори по някакъв начин или пък да се запита той. Следи на паметта или памет за следите, как да го преведем? Ами по-скоро е следи на паметта, и това е някакво търсене, връщане в връзки, назад в близкото минало. Среща, смелост, сънища. Така кратко назовава своите графични асоциации друг от петорката – Васил Ангелов. Мецотинто изображенията, които съответстват на имената на творбите, може да не са точно вашите асоциации, но със сигурност ще ви провокират. Пред тотемите му с Васил говорим за любовта, истината, технологиите и, разбира се, за следите и паметта. Всичките неща, които са направени в тази серия тотемите, ми беше на мен интересно всъщност по някакъв начин да кажа нещата, които за мен са важни и за мен са ценности и за мен са неща, които са тотеми, защото тотема е, нали, нещо, което се обожествява, нещо, в което се влага някакъв свръхсмисъл. Между тях има тотем на любовта, това нещо, тотем на истината, тотем на технологията, която всъщност според мен е най-голямата технология е човешкия мозък, защото той измисля абсолютно всичко. И всъщност с паметта това е връщането назад, нали, по какъв начин едно време хората какво са смятали за тотеми, какво са влагали, и сегашния модерния начин за мисленето на това какво е тотем, кое е важно. Защо Memory Traces? Защо се спряхте на това заглавие за цялата изложба? Ами, защото всъщност всичките тия неща, когато ги влезете в... Поне аз така го виждам, когато влезете в галерията и ги погледнете, и неминуемо ще остават, надявам се, някаква следа в хората. Както са оставили в нас следа, докато сме ги правили, така и оставят следа всеки път върху ръцете ни, когато ги печатаме. Така и остават следа и за хората, които ще си ги вземат вкъщи и ще си ги закачат по стените, предполагам. Това е моето обяснение, не знам другите какво ще ви отговорят. Ако нямаш памет, то не остава следа, и обратното. Ако няма някаква следа, която да се проследи, трудно пък ще бъде запаметена. Игра на думи просто. Композицията на изложбата ни води към графиките на Павел Целковски. Техниката суха игла при него въздейства върху съзнанието обождащо, пробивно, проникващо, отново на принципа на контраста. Защото виждаме скелети,
под заглавията "Хубаво е да си сам" и "Всичко е наред". От време при мен заглавията се на първо четене контрадикторно звучат, обаче пък се позасилва самия контраст на израза, самото усещане на автора. Излъчването, неговата идея, неговата философия, неговата призма към виждане на нещата. Дали са те на световен мащаб или за вътрешно виждане на нещата, така че винаги заглавието прави една допълнителна игра. Както аз обичам да казвам, закачка. Memory Traces, вашите следи Точно към паметта. така, да, това беше хубава идея и даже позитивно се изненадав с моя колектив, където аз вече тук гледам и пътя, по който минават и моите, казвам, приятели и колеги, пътя, по който тия минават през, да речем, тази изложба се държа, може би, от последните 2 години творчество. Така че и за мен е един начин на обогатяване. Някои неща, които ги говорим лично, другите неща ги научавам един за друг точно чрез тази медия, чрез графиката и чрез творчеството. И последно, какво ще остане като следа в вашата памет от тези 2 години? Най-много ще останат колективното творчество. Топлината, която не обкръжва. Със зрителя разговаря и офорта с скелета на Горан Тричковски, полетял с главата надолу в неговото лично спокойствие. Графичните му серии под името "Къде искаш да бъдеш" напомнят детските книжки с 3D картинки, само че, отново залагайки на контраста, изображенията нямат нищо общо с приказните герои, защото са на войници с оръжия. Блъскани челно, като изскочил клавиш от компютърна клавиатура, и аква тинта изпълнената долина на сънищата на Зоран Мише. Тази творба е от преди 10 години. 2011 е направена, но така да кажем в това пространство и по този начин е експонирана за първи път, защото има интервенция отгоре на меса, нали, с текста, който е. Този текст е кошмар, нали, от сънищата ставаме кошмар, заради препратка в всички тези неща, които се случиха в последните година, почти 2. И те се надовързват с малките творби, които се казват малки кошмари. Нали. Получихме такива, така почувствах аз тази година. Питам всички автори от тази изложба, защо Memory Traces и вашите следи в паметта към паметта? Ами да, може би Memories, по друга страна пък може би навършваме, ще станат 10 години от когато сме, може би затова е една работа от преди началото на студиото, така че една, нали, препратка към всичкото това тайно, нали, да минава в това, защото тук има творби наистина от началото на студиото до последни и може би това е една следа, нали, на паметта, нали, да го речем. Memory Traces на арт петорката от Принт днес може да има и друг прочит, защото изкуството днес са асоциациите, които се раждат от срещата на произведенията с емоциите, преживяванията и опита на всеки от нас, заради личната ни памет. Изложбата в Нова Арт Спейс е подкрепена от Асоциацията за културен обмен Арт Галерия Константин Франция, за чието създатели, лекарите Константин и Елена Николови, наред с всички метафори в изкуството, паметовите следи имат и съвсем реално проявление в медицински план. Там, където изчезват, болести като Алцхаймер засягат милиони хора и техните близки, а учените по света с всяко тяхно малко откритие за процесите в мозъка, които причиняват разпада на взаимовръзките в него и съответно начините за възстановяването им, са следи в паметта на човечеството. За утре.